Dada. Thank you.
преминава много отбива скоростта. Да. Сега ще се позасиля. Thank you.
колега, кое значи? Кое значи? Кое значи? А? Доста добре. Ай пак. Ай пак. Къде? Горе. Къде е нещо? Оп. Колега, кое значи? Чулката, браво.
А тук как върте? Да, да, плашат. Къде бяхме горе в урагана? Тука. Не знам, защо много обичам така да.